Здравейте хора, днес отново с мен Станислав и ще играем World of Guns. Отново ще разглобяваме автомат Калашников на Game, Super Game, Hard и Hardcore. Значи забелязах едно нещо, че всички, даже направо не знам, да направо са всички американски оръжия в играта са отключени. И това е защото днеска за американците е деня на независимостта и нещо като подарък. Не знам защо го пъзнат, може хората, които са дали играта, са американци. Но нека се върнем на клипа и основната тема. Нека започнем първо с Game. Така. Махаме магазина. Пружината. Аксесуарите премахваме. Шомпола. Тази част. Самата мушка или център, забравях как се наричаше. Ето я. Държача на магазина. Ръкохватката. Ето я и нея. Гръб. Опа. Оф, аз без искам натиснах нещо, което не трябваше. Сега премахваме възвратната или откатната пружина, както искате я наричайте. Може да се нарича и по двата начина, но по-точно е възвратната. Болт кариерата, буталото, което е закачено към нея. И газовото бутало и ударника. Сега ето го ударника, изваждаме го. Ето го и самото бутало. Махаме приклада. Сега е ред да се махне тази част. Сега сме на път да премахнем капачето, където се затварят аксесуарите. Ето е и пружината вътре. Държача на приклада премахваме. Покривката на буталото. От тук пренасочваш газпорта, мисля, че се наричаш. От тук се пренасочват газовите. Ето го мерника. Така. Дулото. И тази част не знам каква е точно. Мисля, че по този начин се изглажда. Премахваме тази част, която все още не знам точно какво правише. Мисля, че мръдва чукчето, де. Така просто си мисля. Чукчето, което удря ударника на калашника и по този начин стреляш. Механизма на спусъка. И това, дето променя режимите на стрелба. Автоматичен, полуавтоматичен. Ръчката или безопасност. Ето, напълно разгубихме калашника за 3 минути 25 секунди. Сега нека да премахнем по-малките части да съберем, така ще ни е по-лесно. Връщаме ръчката. Държача на магазина и него. Сега връщаме механизма на спусъка. Чукчето. Тази част, която мисля, че активира чукчето. Или не съм много сигурен. Мисля, че механизма на спусъка активира чукчето, но както и да е. Свързваме дулото отново. Сглобяваме мерника.
Така. Сглобяваме възвратната пръжина. Връщаме буталото на мястото си. Връщаме сега и ударника, ето го и него. Пружината. Капачето на кутията на мястото, където се държат аксесуарите. Така. Ръкохватката. След това пружината, където се държи, където се държат патроните и се надигат нагоре. Връщаме мушката. Поне така мисля, че се нарича. Ако имам грешка, моля поправете ме в коментарите, ако сте наясно. Газпорта, който връща газовете, ето го и него, на мястото се отива. Покривалото на буталото и тръбичката, по която вървят газовете. Така, сега мисля, че трябва да сложим болта. Да. Възвратната пружина. Така. Мисля, че това... Как се наричаш? Не прицелваме и мушката. Ето го и нашия такова шомпол. Аксесуарите, кутийката с аксесуарите се връща на мястото си. И слагам магазина. И ето на за 3 минути. Можех и по-добре да се справя. Сигурен съм, че... Сигурен съм, че можеш и да не обърквам части, но грешка става по някой път. Случва се. Добре, нека сега на Супер Гейм да се пренасочим. Което е още по-трудно. Тук никъде не ти подсказват как се маха частта. Просто трябва да познаваш. И ако объркаш, мисля, че те изкарваш от играта, имам предвид от сега дето го играя. Димек Супер Гейма и трябва да почнеш от начало. Няма сега в момента какво да... Не е нужно според мен да именувам частите отново. Така че... Малко по-тихичко ще са. Така. Сега. Кутията с аксесуарите, ето е и нея. Излиза. Така. Да разглобим напълно възвратната пружина. Буталото вън от мястото си. Ударника и той. Опа! Съжалявам хора, това по някакъв път се случва като натиснеш една комбинация от копчета, която точно аз не мога. Как случайно го направих, защото... Така. Тръбичката за газовите, ето я. По която вървят газовите и вътре и самото бутало влиза. Мерника. Сега преклада да отвърнем.
За малко да объркам. Тук преди време, преди да разбера точно как работеше механизма на калашника, се бърках по някой път. И сме готови за 2 минути и 43 секунди. Така. Ръчката за промене на режима на стрелба. Това пружината за тези, на които се навиват патроните. Връщаме дулото на мястото си. Така. Сега. Механизма на спуска. Сега сглобяваме и мерника. Тук поне няма значение кое от двете части ще сложиш. Първо. Така че няма нужда за преценения. Сега връщаме първо мерника, да. За малко да объркам. Защото човек на супер гейм или хардкор човек се напряга и обърква. Връщаме пренасочва. Как го наричат точно, аз не мога да се сета. Място, където се пренасочват газовите. Аз те му викам. Забравих точно името му. Тей. Мушката. Шомпо още няма го слагам. Връщаме болта. Откатната пружина също. Така. Ръкохватката да не забравяме. Прибираме аксесуарите. Сега вече е ред на шампула. И ето го и магазина. И мисля, че вече сме готови с супер гейм. Тей. Сега, вече отиваме на хардкор. На мен на хардкор ми е много по-лесно, отколкото на супер гейм, не знам защо. Но ми е така. Тук от едно натискане и се маха частици. Ръкохватката ето и ние да свалим. Примахваме кутийката с аксесуарите. То. Тей. Сега не говоря чак толкова, защото се стремя колкото се може по-бързо да го направя. Гледам да се подобря рекорда, който наистина забравих точно колко е. Действай бързо, Стасе. Добре.
чукчето бързо, механизма на спусъка, ръчката и бум! За 2 минути и 5 секунди. Ох, аз помисля, че е грешно. Се стреснах, напълно подскочи сърцето. Хватката. Тъй. Свърщаме. Тук действаме, връщаме ударника на място. Буталото. Запомнете, винаги първо мерника преди е тази част, която е захващането, и преди дори също така и тръбичката за газовите. Така, сега кой беше наред? Да, газпорта. Ще дам това нещо на място. Така и. Слагаме болт кариерата на мястото. Възвратната пръжина. Кутията. Също така това за кутийката с аксесуарите. Прибираме. За 2 минути и 1 секунда сглобяването. Тъй. И ето на готове. Сега, това беше от мене, хора. Надявам се клипчето да ви е харесало. Също така надявам се да си приели някакви знания по оръжието и по също така работата на автомат Калашников и всичко. Ако ви е харесало, моля, абонирайте се. Не бъдете срамежливи, също така пуснете едно лайкче на клипчето. Благодаря ви за всичко, хора. Довиждане.